Кукушка, елате ми, дайте. Иля, страх те. Драго е. Часът е 7:30. Тук има доста кучета. Истината е, че точно както в първото ни пътешествие, стигайки в Индия, останахме една седмица при нашите първи хостове. Така и тук останахме по-малко, 4 дена, но доста така ни помогнаха плавно да навлезем в културата тук. Защото почти постоянно бяха с нас. Показваха ни, разглеждахме заедно, обясняваха ни. И в момента обаче, в който си тръгнахме от тях, вече сме си само двамата. Пътуваме из градовете сами и някакси се потапяме на 100% вече в действителността на Колумбия. И е доста, доста по-щуро това. Сега трябва да си хванем раниците, пак да ходим 25 минути пеша до главния път, което си е изпитание. Тежички са раниците, изморително е. Но това е, това сме си избрали, не се оплакваме. Да, тук е ресторанчето, което по принцип работи, сега не работи. Да видим откъде ще намерим сега храна. Може би е и там. Това по принцип е ресторант, но дали работи? Hola, señora. Buenos días. Hola, señor. Buenos días. ¿Usted no era que se iba de viaje? ¿Este es cerrado o no? ¿El restaurante está cerrado? Sí. Ah, ¿no desayuno hoy? No. Ah, madre mía. Sí. Es los fines de semana, viernes a domingo. ¿Y usted sabe dónde me puedo buscar un restaurante abierto ahora? Toca hasta el centro. ¿Centro? Ay, ay, ay. Ok, ok, claro. ¿Quiere café? ¿Quiere tinto? Sí, quiere café y huevos, pero... Ah, no, es que eso sí se los puedo hacer. Uh-huh. Sí. Cafecito, huevos, pan. Ah, ¿huevos es posible? Sí, no, claro. ¿Eso se los puedo hacer? Sí, sí, claro. Entonces, quisiera 5 o 6 huevos, ¿es posible? Con queso o con algo vegetal y café, sí, café. Ah, muchas gracias, señora. Ayúdame, mi esposa tiene hambre. Wow, esto. Добрата жена ще ми направи закуска, въпреки че не работи ресторанта. Даже ми направи кафенце. Доста захар има в него. Quiere vegetales. Voy a hacerle unos con zanahoria. Y por favor, señora, sin cilantro, muy importante. Sin cilantro. Con marihuana. ¿A poco? Марихуана? Тук ще ме питаха дали искам марихуана върху яйцата. Вау. Сеньора, и устед тиенен алго с фрутас аки о но? Папая. Папая, си. Кере фрут? Медия папая о... Си? Claro que sí. ¿Por qué no trajo su esposa para conocerla? Mi esposa está trabajando ahora mismo, sí. Y usted sí puede darse su vuelta, ¿no? ¿Cómo? Usted sí puede salir a la calle. Sí, sí, sí. За съжаление, не мога да разбера всичко, което ми казват. Опитвам се, но има още глупи испански определено. Някои неща ги разбирам. Много по-лесно ми е да говоря, да се опитам да кажа нещо, обаче след това, като продължат да ми говорят и да ме питат разни неща, доста често се затруднявам. И така, не е много лесно за сега, но вярвам, че тук в следващия месец вече е доста по... Добре, ще го поназнаваме испанския, защото много ми се ще да си комуникирам по-качествено с хората. Много са интересни, много са топли, много са гостоприемни, интересни неща говорят. И да, ще е хубаво да се разбираме по-добре. И сеньора, estoy curioso, esos huevos son de suyas galinas o no? Sí? Usted tiene galinas? En el campo. Ah, el campo. Y ustedes viven aquí, en este casa, no? Nosotros en la en un cómo llaman allá las fincas, las casas de campo. Ajá. Hoy mi esposa va a probar ir al cañón del río Claro. ¿Usted sabe qué cañón del río Claro? Sí.
Muy bonita. Muy bonita? А? И сеньор, usted sabe dónde podemos tomar el autobús, la calle principal o no? Sí, la calle principal en el centro. Ahí les dicen que ahí en la terminal de eso, ahí usted averigua y les dice que uno lleva hasta allá. Мале, отново не разбирам много какво ми казват. Това не е добре, защото ми дават насоки в момента. Мисля, че ми казаха, че трябва първо да отида до Хонда, което е едно съседно градче, и оттам да си хванем автобус вече за Каньон де Рио Куаро. Абе, ще бъде шоу, определено. Ако ни гледа някой, който знае испански и разбира какво ми казват хората в момента, в които аз не разбирам, моля ви, пишете долу, обяснявайте ни. Много ми е интересно какво са ми казали. И кому се яма остет, сеньора? Señor. ¿Cómo se llama usted? Ana Isabel. Ana Isabel. Ah, Ana Isabel. ¿Y usted lugar de nacimiento es aquí? En un pueblito que queda una hora de acá. Ajá. Se llama Chaguaní. Chaguaní. Ajá. En Chaguaní. ¿Y toda su vida usted trabaja aquí en Guaduas? Trabajamos. Sí. Много ми е приятно да завързвам разговори с хората. Ако ги разбирах добре, цена нямаше да имам. Я, вижте каква пушка. Вау. И кому се дисе есто? Ескопета. Ескопета? Ескопета. Аха. Pero esto es funcione o no? Es un arma, sí. Esa es para, o sea, para cuando no pagan, entonces vea. Ajá. El abuelo de mi esposa hace estos. Sí, es su trabajo. Pero no abuelo, pero ¿cómo se dice? Más viejo de abuelo. Ah, ya. ¿Cómo se dice? El tatarabuelo era. Tatarabuelo, sí. Tiene marido por 62 años. Muy lindos. Обяснявам им, че прабабата и прадялото на Лекси са жени от 72 години, даже мисля, че вече 73. И са едни от най-сладките хора, които можеш да видите в днешно време. Мисля, че Лекси ще е доволна. Яйчеца са зеленчуци и папая с лимон. Мале, какво по-здравословно. Тук също си хапват доста тесто. Не винаги може да дадеш здравословно. Не е много лесно да намериш свежи салати, да речем. Хапват си доста царевичка, арепи. Имат и доста плодове. Имат доста плодове, но някакси... В смисъл, сякаш ние повече търсим плодове, европейците. Като дойдем по такива места, те не забелявам чак толкова много да си ги ядат. Кому се ди се есто? Envueltico. Envuelto de maíz. Eso es maíz. Me gusta, sí. Me gusta. Хареса ми това. Мале, толкова е горещо, че не мога да си го държа в пръстите. Леле. Какво да го правя? И по ке es muy rico? Hay mantequilla o no? Mantequilla, sí? Има масълце, явно. Mi esposa va a estar muy feliz ahora y vamos a tener un día buena después de este desayuno. Mire. Es muy importante, la esposa va a estar feliz, ¿sí? Ah, sí, claro. Muy importante. ¿Será que lo puede llevar así? Porque es que no tengo bolsa grande. No pasa nada. Sí, bueno, sí. Listo. Entonces, ¿cuánto cuesta todo, señora? 15, sí, claro. Muchas gracias, señora. Muchas gracias. Bueno, Dios lo bendiga. Hasta luego. Bueno. Hasta luego, señor. И така, ето ни е закуската. Имаме яйца с зеленчуци, папая с лимон и кафе. Какво повече може да иска човек за закуска в 8 сутринта в Колумбия? Ми е спосе тиене амбре. Значи тук има едни много големи птици, ето ги там. Не знам дали ги виждате, даже може да отим да ги видим. Hola, señor. ¿Cómo está usted? ¿Cómo se llama esos pájaros? ¿Qué? Esos pájaros, ¿cómo se llaman? Esos son gallinazos. ¿Gallinazos? Sí. Chulos. Oh. ¿Están peligrosos? No. ¿No? Muchas gracias, señor. Limpian todo de la... sí, claro. Значи това май са лешояди, щом чистят целия град. Muchas gracias! Да, това са лешояди. Мале, не съм виждала. Казвам ви, аз още вчера ги видях. Леле, вижте колко са големи, майко мила.
Аз за първ път виждам лешояд в живота си. Вижте го, вижте го как ходи. Ей, а така. Вау. И сега отиваме до едно ресторанче, което ни препоръчаха вчера. И искахме да отидем още вчера при него, до него, но за жалост не работеше тук, затваря в 3:30 след обяд ресторанти. Тя, това е нашия човек от Мексикана. Оле, сеньор! Cómo está? Mucho gusto. Sí, hasta luego. Това беше сервитьора ни от вчера. Тък повторим да ви разказвам как не успяхме да посетим този ресторант и затова отидохме в съседния, който беше мексикански. Ето този човек ни беше сервитьор. Беше толкова внимателен, всичко беше супер вкусно. Но отново имаше кориандър. Да, смисъл, всичко беше супер вкусно и малко относително, тъй като аз за пореден път забравих да кажа да не слагат кориандър. Не знам какво им става на тия хора с този кориандър. Как може да толкова голяма част от населението на земята да обича кориандър? Аз не мога да повярвам. И дойде вчера буритото и там мексиканската салата и двете с кориандър и аз такъв, какво да правя? Айде ще опитам да го ям. Поръчил съм си го сега да го хвърля или... Не става, няма ядене. Просто не разбирам защо толкова много го обичат хората, но както и да е, син силантро е реплика, която трябва да си набия в главата всеки път, когато сядам да ям, да я казвам. Да, сеньор. Ето да, доста е планинско тук. 30 градуса е и е така леко задушничко, обаче едновременно с това има облаци. Пиваме към два местенци и ще ви покажем като стигнем там. Стигнахме! Значи това място ни казаха, че всъщност е музей и ресторант едновременно и е много красиво. Вчера имаше една табела, ето това, нещо пишеше и не беше отворена. Сега няма табелата и е леко открехната. Не знаем дали е отворена, сега ще видим. Леко открехната, да. Да, ама не. Нещо не става. Сега ще попитаме и ще потърсим. Оле, оле, сеньора. Buscamos furgón del patio. Eso lo cerraron. ¿Cerrado? Se fueron, sí. ¿Por qué? No sé. Pero ya no hay restaurante. ¿No es restaurante? No. Aquí atrás hay uno que llama el museo. Sí, pero buscamos el restaurante furgón del patio para comer. Ese lo quitaron. Ah. Ya no funciona. Aquí hay uno, el museo, ¿no les gusta y no han entrado ahí? Pero queremos algo para comer, ¿sí? ¿Sí? No, pero es que hay restaurante. ¡Ah, sí! ¡Bueno! muchas gracias, señora. Еми, не знам, май не разбрах нещо, но... Ми, че тук някъде е ресторанта. Да, тя каза, това е музея, а в ресторанта е там. Аз това разбрах. Тук има ресторант, кафе, дел бар. Да видим. Егоцентър, наистина. И сега какво, къде ще ядем? Не знам. Дай да се разходим по центъра и да го покажем как се стои. Добре. Ето, в центъра сме. А също така това е родното място на... Това е родното място на една много известна дама, на която обаче забрах на името, ще го сложим и тук, която е тясно свързана с борбата за независимост на Колумбия. Ето, това е главният площад на Гладлас и това е главната църква. Тук всичко е в бяло. Еми хора, седнахме в едно ресторанче, което е баш на центъра. И си поручихме санкоча гаина и рос кон пойо, което е второто е пиле солис, а първото е някаква супичка. Не? Супа с пиле пак, подобно е на пиле май. Казаха, че има голяма разлика между гаина и пойо. Сега ще видим. Ей, сега дойде момчето да ни каже, че няма пиле солис. Поръчихме два пъти тази супа. Пилешка супа, да. Ой. А, роскон пойо. Но е да роскон пойо, съм който е гадина. Окей. Claro, muchas gracias. Добре, това е тази гаина, не знаем какво да иде, нямаме никаква представа явно какво сме си поръчали, само знаехме колко струва и затова се съгласихме. Ето е супката. Да видим. Няма кориандър. Няма кориандър. Ами интересно е нещо между супа и каша. Вкусът е земен. Интересен вкус има определено. Не мога да определя... Това е банан? Не мога да определя дали ми харесва или не, но се яде. Е, да си призная, честно не бях ял пиле с банан. Ти един дос. Си? А? Дос?
nuestro, esto es un pollo. Uy, uy, uy. ¿Y este es otro? Me pidieron dos. ¿Es posible, tenemos solo uno o no es posible? Porque esto es demasiado comida. Me pidieron dos. No. ¿Sí? ¿Sí es no posible? Sí, ok. Muchas gracias. Gracias, señor. Sin cilantro. Sin cilantro, sí. Така. Разкачваме първата порция. Депо си. Еми доста храна, ти кажа, че сме гладни, така че да ядем. Абе чак пък, вкусно да е. Това пили изглежда странно, няма ли лъжа. Малко такова едно кафяво оранжево. Ама това е гаина. Кокошка. Еми да, пиле. То какво е пиле? Казаха, че е различно. Стига. Да. Казаха, че е различно от твоя. Но е, галината не е лъжа. Вкусно е. Да, добре. Ето ни напускаме Гладлас и се отправяме към каньон Дел Рио Куаро. Ето как изглеждаме, когато се местим от едно място на друго. Предстоят ни около 20 минутки ходене по този начин, под жаркото слънце и песните на птиците или шоярите. И след това се надяваме да успеем да си хванем автобус. Нямаме идея, честно казвам, дали има автобус до това място, но ще спираме всеки, ще питаме. И така, това от нас, ще се видим на следващото място.